Добър вечер, уважаеми зрители. Спите ли? Днес ще направим една професионална реакция на нещо, което е излязло вече преди един днес, ама мяу, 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 мяу. Шибаняци, това е градивна критика. Абсолютно всяка една глупост, която ще кажа, мога да я оправдая, затова ви съветвам да запазите спокойствие и да си вземете едно шише студена вода преди гледане на реакцията. Стана въпрос тук така за Павел Юцака, къщата на Лев Лоренцарите. Така, да сме малко по-така точни. Какво да ви кажа още? Пускаме, няма да правим час и 29 минути реакция, аз ако реагирам, стана 2 часа. Кой ще ги гледа тия? Кой ще ги гледа тия, Лайна? Кой? Никой. Затова ще скипваме, както и в живота. Аре, баце, аре. Това тук трейлера от начало може да го скипнем малко. Направо до там, където съм нея. Пълно на шега, като до момента имаме... А не скоро очаквайте... Аре, бате. Президент. Чичо Алпер. Заживее се влево. Играя заради вас. Победа! Победа! Алпер, как си? Добре. Чувствам се добре. Удобно ми е. Чувстваш ли се у дома си? Ами аз съм идвал много Чувствам се накриво. пъти тук. Чувстваш ли се? Не се чувствам. Аз съм израснал тук и просто ми е много хубаво. Виж колко заложници има. Трябва да се примириш просто с положението. Аз виждам само готини хора. Като свалят маските, вече ще се проведят цели неща. То Алпер е супер шматка. Искам да кажа супер батка. Алпер, моля ти са, батко, да не ме разбере сега погрешно. Това са само майтапи. Нали, да ми кажеш, то откъде се намери да ме хейтва. Или нещо такова. Аз съм ти фен, само че на този новия формат не съм фен. Реагирай на старото си аз, реагирай в нас, реагирай във вас, реагирай в Г, З. Нали, на всичко друго съм фен. Фен съм като цяло на твоята енергия, ама да продължим нататък с другите заложници. Тудум. А сега е време да преминем и към заложник номер 2. Сваляй маската. Чакай малко, Тасни беше ли в... Чакай малко да се сетала, мой. Тасни участваше ли някъде, бе? В Двама мъже и половина, май. Имаше за кратко една сцена, в която чистеше туалетната, след като Чарли се беше издрайфал след поредния запой. Аз съм Денислава и повечето Аз съм Денис, приятно ми е. хора ме знаят като участник Повечето хора ме знаят като едно момиче, което има обява в АЛБГ и в Адам и Вева. Цената е според зависи от това кой си и каква кола караш. от Игри на волята сезон 5. Ау, мале. От Игри на волята сезон 5. Чакай малко, ви объркахте реалитетата. Един за друг. После в Игри на волята, сега е къщата на инфлуенсърите. Джиткам се аз из предаванията. Денислава има много години под своята мишница и съм в очакване да изтърва някоя. И съм репортерка в дискотеката, и съм водещата на официалния подкаст. Абе, защо? Значи ние сега това нещо се майтавим тук така, аз като цяло се ригава супер много. Дори и тази реакция да я пусна Семи, най-вероятно ще я пусна, защото ми е през кожата, ама искам да кажа, нали сега, да оставим вулгарните изказвания на страна и малко по-така сериозно. Защо от абсолютно всичките инфлуенсъри, сега не говорим за други личности, които са нали, фактори в интернета, говорим за инфлуенсъри, ютубъри, такива някакви тиктокъри, миктокъри, нали, поне аз съм видял 2-3 в България, обаче по-голямата част не правят абсолютно никакъв полезен контент за подрастващото поколение. Всички сте в някакви подкасти, обсъждате някакви теми, от които въобще нямате никаква идея. И другото е...
на един за друг. И имам салон и снимам. Това са 4 места. Ама искам да кажа готина си, ако искаш някой ден може да дойда да обръсна кучето ти 0 номер, след което ти да пуснеш жалба срещу мен за средната лесна повреда от него. Вече Тия кучета са, между другото, една от породите, които най-много ненавиждам. Това е плъх за мен. Плъх подобно същество. Това не е куче, това е... Я се знам. Забравил да умре плъх. мога да се похваля с това, че съм грумърка, професионална грумърка. С това се занимавам. Какво е професионална? Какво? Ролята, сега къщата на инфлуенсърите. Джиткам сега си с предаванията. Денислава има много години под своята мишница и съм в очакване да изтърва някоя. И съм репортерка в дискотеката, и съм водещата на официалния подкаст на един за друг. И имам салон и снимам. Това са 4 места. Вече мога да се похваля с това, че съм грумърка, професионална грумърка. С това се занимавам. Аз всъщност много обичам животните и съм си казала, че един ден, ако стана Чата, може само да ми поясните какво е громорка. Бати сега в момента можеше да го потърся в Google и да разбера, ама обаче нали са правя на някакъв стример. Стример ли съм? Аз вече не знам. Кажете ми вие. Громорка, иска да кае гримьорка на кучета или това ли е названието за гримьорка на кучета или нещо такова? За първи път чух тази дума. много богата, ще си направя собствен период. Знам, че няма да мога да спася всички животни, но колкото мога да спася, ще Ти гледай да спасиш хората от себе си. спася. Малко етап. Ако спечеля Часа смея. наградата, мога да си направя един мини период, защото аз съм си правила сметката. Много парички ми трябва. Първосигнално хората ме определят като луда. То така ми тръгва. Тръгне простотията по мене и аз след нея. Често се казвам, ли имам чудо? вид на кифо, обаче вътрешно съм мъжко момиче. И Браво. Точно, мисля, че точно това и трябваше да казваш. Имам вид на кифла, но вътрешно съм мъжко момиче. Значи, какво да разбираме ние сега? В една Кристофър Дея ли си? Или в смисъл, момиче ли си? Или си момче? Или си мъж? Или си, може би, куче? Ако си куче, кажи ми какво ти казах. вече хората го виждат. Ама май не много, не знам. Айде да скипни малко. Ако ще кажеш да скипни малко, че това е малко слабо интересно. И то повечето ми връзки са направо катастрофа. Най-голямата глупост, която бях чела за себе си, че Рълев ми бил шута, защото аз съм била изневерила или нещо такова беше. Аз му взех само за да му взема парите, бе. Какво знаете вие? Любовта за сега е добре. В този формат си влизам с връзка и си излизам с връзка. Влязам в формат и Ма с връзка на Анцуга, който носиш и връзката, която връзваш Анцуга да ни падне или за коя връзка искаш да кажеш? Защото според мен ти освен друга връзка да задържиш, не вярвам да можеш. след това се нещо ми става с връзките. Пупу! Доста години съм живела в Америка. Общо 11. Разликата между ние българи няма. Аз не мисля повече пред на игра, къщата на инфлуенсъри. Браво, Денислава. Ти 15 000 реалити формати в телевизията, сега дойде в интернет да почнеш. Един по един. Дай най-новото, обявата в АБГ. Хора, какво сега? Както аз хейтвам, тъй вие ще ме хейтвате. Какво това е интернет, какво ви кажа? Между другото, Жил никога не би хейтил така. Просто това за майтап, за цирк, за шоу, за такова. Вие, че по принцип никога не бих искал да във видя. Един. Само тук не съм минала. Да, време ти е. Дошла си на хубавото. Тук е по-добре. Добре дошла. Добре заварила. Заложник номер 3. Ти си. Да ти видим хубавата физиономия. Але, бац. Peter Parker, is that you?
Is this Spider-Man? Не бе, това е оня, бе. Как беше, бе? Китариста от она бойбанда. Как беха, бе? Оня, бе, бас-китариста, бе. Майка му да еба. Емрах, бе, Емрах Сторара, бе. Той Емраха, бе. Коста, бричет. Казвам се Васил Кирилов Андонов, по-известен съм като Пикпук, Като Емрах Сторара. като Андон, като Васето с главно В и малко Т. Също така и съм известен като Стари дядо, Огън Кладие. Скъпи приятели, аз съм Пикпук. Пикпук дойде жаркото лято на 2014 година. Видях логото на една игра, Пикпок или нещо такова се казваше и аз. Гений. Феномен. Викам, ще го премена Пикпук. И промених го Пикпук и си останах Пикпук до преди няколко години. На 9 или 10 години вече правих 928 крачета. Демека е така, нали так? Баща ми беше футболист и от много малък се запалих по футбола. Играх в Ботев Пловдив 6 години, може би, но поради много контузии приключих рано. Занимавам се с YouTube и с музика от няколко годинки. Когато Чоко каза, братле, да направим една песен, тя до ден днешен има към 13-14 милиона гледания и си казах, окей, това е моят живот, искам да го правя. Преди да излеза на сцена нямам никакви ритуали, освен да изпия те уискита и влизам във вихъра си. Там съвсем различен човек, като тия. Ти виж да ни влее нещо друго, освен това, че си влезеш като вихъра си, да ни влее някъде нещо друго, ако ме разбираш, какво искам да кажа. Защото ако прекалиш с уискито, може да стане някой фал. Ще внимаваш. Да не да само 3 уиските. Има моменти, които ми да се откажа, честно казвам. Да, Джастин Бибър. Хора, той ми прилича на Джастин Бибър. Той е копия, бе, човек. И защото е изключително скъп. Baby, baby, baby. Oh, my baby, baby, baby. Изключително Стига кринч. скъпо хоби. Стига. I mean, stop it. Аз да не съм Енрике Иглесиас, да сега в крайна сметка бе. Не, ти си Джастин Бибър. Тук що го открих, приятел. Малко от малко някакво усещане. За кебабчета ще пееш, то се тръгва от някъде, абето на живота. На футбола, няма как. Тръгваш от първа стъпка, втора и така. Ако спечеля, аз знам, че ще спечеля, нали нагласено? Нали сме се разбрали и делите се. Така това го правим. Аз, ако спечеля, ще дара половината на един от вас. Без задкулисни. Супер маркетинг, за да гласувате за него, но само че аз ще ви кажа да не гласувате за него. Защото няма да получите половината. Залагам си ръката, която си изберете от двете. Игри, топоти, коалиции, такива неща мразя. Човек съм с човека от среща. Ако е Букук, и аз съм Букук с него така. Значи, виж, гледай сега, пич. Според мен ни трябва да инвестираме грешна енергията си, която имаме. Това означава, че някой е Букук към нас. Ние звъним на фирмата, която е отговорна за събирането на букука и на такива отпадъци, след което правим 1 час на еди си коя улица, еди си кой адрес, изкарваме букука, те минават и си го прибират. Но ти след като си решил също да ставаш букук, мога да направя час и за двама ви, да минат да приберат и тебе. Тук виж, си се научил да нещо, Така че няма какво да не съм лицемер и това ще се види вкъщи. Да стига вече, дай да Гей. превъртиме малко. Чакай малко, Тоест ни беше ли ония дет спечелил, но и как беше? Боли в гъ... Чакай ти малко, той момче от... Къде беше ти, моето момче? Той момче участваше в едно реалити, И аз си мислям, че в оно време
боли отзад или боли в гъза или нещо такова от този сорт. Ама не съм сигурен. Виждал съм го някъде, ама може и тук на будката отзадка за банички и бозато нещо време всички изглеждат по един и същи начин. Заради интернета. Той е един отговор, ако не се нрави на много хора и смятат, че това е гейски начин да отговориш. Съжалявам, че сте тесногради. Чакай малко Ние нямаме нищо против нашите хомосексуалисти, братчето ми. Нема никакви проблеми, ако искаш може да дойме да завъртиме нещо. Оправяйте се. Дразни ме, когато един човек не си използва мозъка. Това направо ме изкарва извън нерви. Дразни, когато един човек не използва мозъка си, това направо ме изкарва извън мозъка си. Не смятам да страня от коалиции. По-добре да не страниш от колектива, защото колектива ще ти го набие колективно. Да, бе, Готов съм. Ти заради това стана колективен, хомосексуален. Ти заради това стана колективно хомосексуално активен. Ти заради това стана колективно хомосексуално активен. Пич. Аре, моля ти се сега, български език, литература да ти го... На всичко, освен да престъпвам своите. Да ви кажа нещо, въобще не ми занимава в момента с нищо и камо ли тук така да реагирам на тия идиоти, да превъртим, да скипнем още малко напред, защото почва вече ми се повдига. Шараут на Павел и Ицака, много готино предаване такова, аз в момента просто си хейтя тук на Воля. Не тях, не преданието е супер формат, не ме разберете погрешно. Обаче знам, че е трудно да намираш участници, които да са интересни, ама тия сега този сезон малко тъй. Абе, като първи или втори сезон нямаше, където бяха Кумбата и там КПД или как бяха, курви, проститутки, дилъри или нещо такова. За простолюдието. Много обичам селфита, мелфита. Грозденка, селфита и мелфита. А обичаш ли още нещо? Кифлински истории, грим, прически, скъпи бижута, маникюри, педикюри. Това е точно и типично като... Чакайте малко, той момиче я видях онзи ден в махлата да меси питки, ти къде е заминала моето момиче? Какво правиш там, отиваш там? Ура, той нещо не е за тебе, бе. И до кога ще се разправям с вас, бе? Ей, мишки, шалайзям. за мен. Мъжете ме гледат като реклама за грях. Жените като грешка на Вселената. Да създавам видеа. Противоположност, токсичен Баща И специално. билото. Ето го. И това е много лошо. Той човек няма го хейтваме, не защото нали е генгста, менгста и такива. Няма го хейтваме заради енергията му, паметса в негова памет. Искам да кажа един от, нали, сега не е тайна, то вече мина един месец, откакто е излязла кръста на инфлуенсърите, че сме гледали. И той е единственият участник, който, как да кажа, заслужава да спечели, бих казал. Нали. Това не е сега лизане на гъс или нещо такова, просто всички знаем, още сега много преди тази реакция, че може би той ще спечели това реалити заради енергията и начина по който се държи и въобще като цяло човека, който е. Така както казах, в памет на паметца. Нямах баща, майка ми беше по цял ден на работа и аз бях все едно на улицата. И аз бях все едно на улицата. Ама май наистина беше на улицата, бе, брат. Ти нали си имал тежко минало. Как все едно си бил на улицата? Исках при големите да хода. На 9 почнах да пуша, на 10 почнах да шмъркам. И все едно нямаш детство, почваш с глупостите. Абе, луда работа. Затова искам да, нали, тук в предаването да покажа, че има бивши наркомани.
Мога и да пея, мога и да рапирам, мога да свира. Аз съм направо като оркестър, деца. Примерно чукам на масата и пея. Това ми е таланта. И той TikTok обича талантите силно и заради това го бута. Аз съм готов направо, излизам на сцената и това е. И ги пръскам. Романтичен съм, също съм мут в леглото. Играеме на игри, играчки, работи, правя някакви води неща. Не знам дали трябва да ги казвам. Случват се такива неща на жените, дето до сега не са им се случвали, разбираш ли? Е, така ще ти го кажа. И после ме обичат. Какъвто съм в живота, такъв съм и в къщата. Няма да се променя със сигурност. Аз съм спортна фигура, това онова, нещо, не съм някакъв тъп. Днес съм притеснен, ама не знам какво да очаквам. По принцип съм бил в затвора, там нали сме Не очаквай нищо и няма да бъдеш разочарован, бро. затворени. Ще ми е по-такова, все едно съм свикнал. Ще видим как ще е вътре. По принцип аз съм интересен образ. Нямам амбицията, но мисля, че ще стигна до края. Ако спечеля 25 000, може би ще ги вложа нещо в дрехи. Те не, че са много пари, но все пак аз съм... Малък фън факт. Тая капачка на водата ни мирише колективно. Памеца, влизам за забавление, ще покажа кой е памеца на цялото поколение. Супер! Памет, не ти си човек, който е преминал през супер много неща. Да. И като Преминах и заложник през на това. съдбата И като заложник тук. Тук беше приятна компанията, добре беше. Въпреки всичко си останал силен, виждам, Да. че си ведър. Надъхан си. Борих се със себе си. Впечатлен. Не, трябва да Малко ще скипнем, защото, нали, има и по-важна работа за свършване. Нещо е. Седи къси, че сме тук. Ето ги. Аз имах работа за Ботев. Не бе, Ама чакайте, там има телевизор, бе. Казвам, че е като нея. Същата е. Иначе на втори. Абе, тази година женско царство ли ще има, бе? Абе, вие откачихте ли Трета световна война ли искат тия предизвикат тия? Вие луди ли сте в карти толкова жени вътре, бе? Дано да има смисъл, дано да има някакви интриги. Сега аз ви казвам, този първи епизод гледах, може би и втория, оттам нататък нарочно съм гледал, докато си оправя апаратурата и се науча да броя с нея, за да мога да реагирам наистина на неща, които не съм виждал, за да не кажеш ти, нали аз казах, тук споменах, че съм гледал, но в действително съм гледал това първото, дето бяха всички деца представиха и може би второто или трето, но мисля, че стигнахме само до втория истински епизод, значи до първия истински епизод след представянето на тия шлавини. Аре, бруда, machst du nicht so hier ein bisschen anderer Sprache? Чакайте, Чакайте. Спокойно, бе, спокойте се. Абе, това е сигурно за банкета там. Добре дошли в капана. Вашият тест започва сега. Какво? Да започва купона. Аз съм вашия партньор в това приключение. Приятно ми е. Пип. Време е за първата ви мисия. Ще дадем багажите на всички, но с едно условие. За да получите Какво става тук, бе? Какво става тук, бе? Я да видим какво условие. своя багаж, ще трябва двама от вас да пожертват своя багаж за неопределено време. Пак. Ако няма. Какво фак, бе? Какво фак? Аз ако бях там, щях да остана с... Въпросът е принципен. Щях да остана с същите дрехи, щях да ги пера всеки втори ден. До края на сезона, дори ако не трябваше, аз си предам дрехи. Само и само за солидарност към те деча да дадат или те деча бъдат избрани да дадат. Какво е това факт, човек? Какво без дрехите или моите или баси? И бас лабаците. Баси хората. И баси чудото. И бати цирка. Няма доброволец. За съжаление, всички ще останат без багаж за същия. аз също. Аре, да, бе, сега когато казах, че всички ще останат без багаж, всички дигнавате ръцете горе, а преди това, що никой не каза, боли ма фара за багажа ми, я вземи и моя, и твоя, и неговия, какво ще ме оплашите, тук да ще ми вземите дрехите, аре бе, ние да не сме на този свят за дрехи. Обсъдете и съобщете. Това е тази хиперактивната, дето преди малко гледахме представянето и
Честно да ви кажа, готина е. Може да се получи нещо някой ден, да се сбием, ако се видим заради тази реакция. Аз съм доброволец. Сърдечни. Ти си доброволка, не доброволец. Значи, почва да се бъркам сега. Дениска ли си, Денислава ли си, Денис ли си? Сега, доброволец е в мъжки род, нали? Аз съм доброволка, се казва. Окей. Само да го изясним. И много се радвам, че вече сме към края си, защото този първи епизод, където се представи, ти е много супер безинтересен. Защото много женива е, много женива е. Аз ви казвам, много жени, това няма да свърши добре. И аз съм хора. Аз не мога. Жените са интригантки, лъжки. Искам да кажа, жените са най-доброто нещо на света. Без тях не може има. Малко екшен. Повярвам, че толкова хора се дигнаха едновременно ръцете. Да, когато казаха какво ще наказанието, знаете ли какво? Аре, варете с шмайзвайте някъде. Дами и господа, толкова беше за днес. Какво да ви кажа? Аз няма какво да ви кажа, каквото и да ви кажа, вие вече ще го знаете за това. Варете се,